Пингни ми, не виждам. Тук отзаде бе, отзаде. Ага. Към мене. Бягам. Бягам. Има са. Тичай. И криволюче, аз ще гръмна в гръб. Бягай, Варто! Криволюче, не се обръщай да стреляш. Аз съм за този единия. Дали бягат? Не виждам. Свалил го единия. Още един! В къщата. Двама са. Помощ! Другия е тук на къщата, Марто. Опа, айде! Гръмна ли го? Да. Айде, там е един друг. Добре, долу е. Я виж оня с свиното умряли. Да. Айде!